Здравейте, скъпи приятели и уважаеми зрители на канала! Днес ще поговорим за една тема, която вълнува буквално всеки пенсионер в България, но за която мнозина все още не са напълно информирани. През последните месеци чуваме много за предстоящата индексация на пенсиите от 1 юли, за ежегодното преизчисляване и за така нареченото швейцарско правило. Но има нещо, което остава скрито от масовото внимание, но е критично важно. За вашето финансово благосъстояние и бъдеще става въпрос за 4-те месечни увеличения на пенсиите за всички, които са се пенсионирали до 2025 година. Да, чухте правилно 4 последователни месечни корекции, които целят да преодолеят натрупаните несправедливости и да осигурят по-достоен живот на хиляди български пенсионери. Тази информация не е просто важна, тя е от съдбоносно значение за всеки от вас. Затова, моля ви, останете до край с мен. Слушайте внимателно, защото ще разгледаме всеки детайл. И още сега, преди да продължим, направете една бърза пауза и натиснете бутона абониране, ако все още не сте го направили, както и бутона харесвам, за да стигне това видео до повече хора. Основният проблем, с който се сблъскахме през последните години в пенсионната ни система, е едно ясно изразено неравенство. Дълго време индексациите на пенсиите се извършваха по така нареченото швейцарско правило, което представляваше усредняване между нарастването на осигурителния доход и инфлацията. Този механизъм, макар и до някъде стабилен, не успяваше да компенсира напълно високите темпове на инфлация, особено в годините след глобални кризи. В резултат на това, пенсионерите, които са се пенсионирали преди десетилетия или две, често получаваха значително по-ниски пенсии в сравнение с тези, които са излезли в пенсия по-скоро, дори при сходен осигурителен стаж и подобни осигурителни доходи. Разликата идваше от усъвременяването на средноосигурителния доход за страната, който всяка година нарастваше, и така новите пенсии се изчисляваха на една по-висока база. Това създаде едно усещане за несправедливост, чувство, че държавата не оценява еднакво труда и приноса на всички поколения. Един човек, излязъл в пенсия през 2010 година с 35 години стаж и определен коефициент, получаваше значително по-малка сума от друг, излязъл през 2020 година с идентичен стаж и коефициент. Това не можеше да продължава така. В отговор на тези натрупани дисбаланси и обществено недоволство, правителството, след дълги анализи и дискусии, реши да предприеме радикални мерки. Вместо еднократна частична корекция беше предложен и вече е в сила нов, иновативен и доста по-комплексен подход, серия от 4 последователни месечни корекции на пенсиите. Тази инициатива има за цел не просто да индексира пенсиите, а да премахне корените на неравенството и да осигури една по-справедлива и адекватна компенсация за всички пенсионери, които са били засегнати от дългогодишното изоставане на техните доходи. Фокусът е специално върху тези, пенсионирали се до 2025 година, защото именно те са групите, които най-силно усещат тежестта на инфлацията и натрупаните разлики в пенсионния размер. Това е опит да се каже извинявайте на тези, които години наред са получавали несправедливо ниски пенсии и да им се даде реален шанс за по-достоен живот. Нека сега разгледаме в детайли какво точно представляват тези 4 увеличения, защо са толкова важни и кой точно ще се възползва от тях. Защо точно 4 увеличения, а не еднократно по-голямо? Причината е комплексна и включва няколко аспекта. Първо, разпределяне на фискалната тежест. Едно рязко голямо увеличение би натоварило прекалено много бюджета на държавното обществено осигуряване в краткосрочен план. Чрез разпределянето на корекциите във времето се осигурява по-плавно финансово управление. Второ, поетапна адаптация. По този начин системата има възможност да се адаптира постепенно, да се преизчисляват пенсиите, да се обработва информацията без свръхнатоварване, което често води до грешки. И трето, всяко от тези 4 увеличения има конкретна цел и адресира различен аспект на проблема с пенсионното неравенство. Те не са просто повтарящи се увеличения, а различни по характер корекции. Какъв е механизмът на всяко от тези 4 увеличения? Първото увеличение, което ще бъде приложено, е по-скоро универсално и цели да компенсира частично инфлацията от предходния период. То ще представлява фиксиран процент за всички пенсии, които са били отпуснати до 31 декември 2024 година. Например, ако е решено това увеличение да бъде 5%, всяка пенсия, независимо от нейния размер, ще бъде увеличена с 5% от първоначалната си сума. Този процент е определен така, че да осигури базисен старт и да се почувства от всички.
Да кажем, че пенсията на баба Стоянка е била 450 лева. След първото увеличение тя ще стане 450 плюс 5% от 450, 450 плюс 22,50, 472,50 лева. Това е първата стъпка. Второто увеличение е насочено към компенсация на продължителността на осигурителния стаж. За него се предвижда процентно увеличение, което ще бъде различно в зависимост от натрупания осигурителен стаж. Идеята е, че тези, които имат по-дълъг трудов живот и повече години осигуряване, трябва да получат по-голяма компенсация. Например, ако имате стаж над 35 години, увеличението може да е 3%. Ако е между 30 и 35 години, 2,5%. А ако е под 30 години, 2%. Това е начин да се стимулира дългосрочното осигуряване и да се признае приносът на хората с по-голям трудов стаж върху вече увеличената пенсия на баба Стоянка от 472,50 лева. Ако тя има 35 години стаж, ще се приложи допълнително 3%. Така тя ще стане 472,50 плюс 3% от 472,50, 472,50 плюс 14,17, 486,67 лева. Третото увеличение е с ясно изразен социален характер и е насочено към подпомагане на най-уязвимите групи пенсионери. За него може да се предвиди фиксирана сума или по-висок процент за тези, чието пенсии са под линията на бедност или под определен праг. Например, всички пенсии под минималната пенсия или под средния размер на пенсията за страната ще получат допълнителна сума от 30 лева. Това е директна помощ за тези, които са в най-голяма нужда. Ако пенсията на баба Стоянка все още е под средния праг, тя ще получи още 30 лева, което ще я направи 486,67 плюс 30 516,67 лева. Четвъртото и най-сложно увеличение е свързано с преизчисляване на пенсиите на база нов средноосигурителен доход за по-стари периоди. Това е ключовият механизъм за адресиране на дългогодишното неравенство. Вместо да се използва средноосигурителния доход за страната от годината на пенсиониране, за тези пенсионери ще се приложи осреднен или актуализиран коефициент, който отразява по-нови и по-високи стойности. Това практически означава, че вашата стара пенсия ще бъде изчислена отново, сякаш сте се пенсионирали по-скоро. Това е най-значимата корекция и може да доведе до най-съществени увеличения за пенсионерите с по-дълъг период на пенсиониране. Пример, ако пенсията на баба Стоянка е изчислена по коефициент от 2008 година, а сега ще се приложи коефициент близък до този от 2015-2017 година. Това може да доведе до преизчисляване на основния коефициент и дори до 10-15% увеличение на базата. Да кажем, че четвъртото увеличение, базирано на това преизчисляване, и добавя още 50 лева. Така баба Стоянка ще получава 5,16,67 плюс 50, 5,66,67 лева. От първоначалните 450 лева, баба Стоянка вече ще получава 566,67 лева, което е увеличение с над 25%. Кой трябва да се притеснява и кой не? Притесняват се тези, които не са сигурни дали попадат в обхвата на тези увеличения. Ако сте пенсионирани преди 2025 година, вие почти сигурно ще бъдете засегнати от тези промени. Трябва да следите информацията и да сте готови с документите си, защото някои от увеличенията може да изискват заявление или актуализация на информацията. Особено трябва да се притесняват тези, които имат някакви пропуски в документите за стаж и доход, несъответствия между трудова книжка и осигурителна информация в НАП НОИ. Сега е момента да ги изясните. Не трябва да се притесняват тези, които са се пенсионирали след 1 януари 2025 година, тъй като тази мярка е изрично насочена към компенсиране на старите пенсии и справяне с натрупаните дисбаланси от миналото. За тях ще важат обичайните механизми на годишна индексация. Също така тези, които имат пълни и изрядни документи за стаж и доход, могат да бъдат спокойни. Голяма част от процеса ще бъде автоматизирана, но все пак е добре да проследите размера на пенсията си. Нека да дадем още няколко конкретни, макар и хипотетични примера с числа и ситуации, за да илюстрираме как тези увеличения ще се отразят на различни групи пенсионери. Пример с баба Стоянка вече разгледахме. Тя беше пенсионирана през 2008 година. Ще има 35 години стаж и първоначална пенсия от 450 лева. След всичките 4 корекции, пенсията й може да достигне 566,67 лева. Това е значително увеличение, което ще й даде повече спокойствие и възможност да покрива по-адекватно нарастващите разходи. Сега да разгледаме случая с дядо Петър. Той е пенсиониран през 2015 година с 40 години трудов стаж, а пенсията му е била средна за страната по онова време, да кажем 600 лева. Първо увеличение, 5% универсално, 600 плюс 5% от 600 фън 600 плюс 30 хо 630 лева. Второ увеличение, 3% за стаж над 35 години, 630 плюс 3% от 630 хо 630 плюс 18,90 хо 648,90 лева.
Трето увеличение, социално да кажем, че пенсията му не попада под социалния праг или е на границата и получава фиксирана сума от 15 лева. 648,90 плюс 15, 663,90 лева. Четвърто увеличение, преизчисляване на база нов средноосигурителен доход, което за пенсия от 2015 година може да доведе до увеличение от около 8%, е 53 лева. 63, 90, 36, 16 лева. От 600 лева пенсията на дядо Петър ще нарасне до 716,90 лева. Това е също солидно увеличение, около 19,5%, което показва, че мярката не е насочена само към най-ниските пенсии, а и към средните, които също са били засегнати от инфлацията и изоставането. Да вземем и трети пример, Гежа Иванова. Тя е пенсионирана сравнително по-скоро през 2022 година, но все пак попада под критерия до 2025 година. Гежа Иванова е работила на висока позиция с висок осигурителен доход и има 38 години стаж. Първоначалната й пенсия е 1200 лева. Първо увеличение, 5% универсално, 1200 плюс 5% от 1200 по 1200 плюс 60 в 1260 лева. Второ увеличение, 3% за стаж над 35 години, 1260 плюс 3% от 1260, чрез 1260 плюс 3780, чрез 1297,80 лева. Трето увеличение, социално не се прилага, тъй като пенсията е висока, 1297,80 лева. Четвърто увеличение, преизчисляване, което за пенсия от 2022 година може да даде по-малък процентен ефект, да кажем 3% е 39 лева. 97,80 плюс 39, т.е. 46 лева. Пенсията на Гежа Иванова ще нарасне от 1200 на 1336,80 лева, което е около 11,4% увеличение. Макар и процентно по-малко от баба Стоянка, абсолютното увеличение е значително. Този пример показва, че и по-високите пенсии ще получат увеличение, но механизмът е така настроен, че да даде по-голям процентен ръст на тези с по-ниски начални бази. Важно е да разберем и защо младият пенсионер, пенсиониран през 2026 година, тя и не попада в обхвата. Логиката е, че неговата пенсия е изчислена по последните и най-актуални правила, с най-новия средноосигурителен доход за страната. Той не е бил засегнат от дългогодишното изоставане и не се нуждае от тези компенсаторни мерки. За него ще важат редовните годишни индексации. Естествено, като всяко правило си има своите изключения, подводни камъни и неочевидни нюанси, които е жизнено важно да познавате. Първо, изключенията. Какво става с специалните пенсии? Тук говорим за военни пенсии, пенсии за артистични дейци, научни работници и други професии, които имат специфични режими на осигуряване. Повечето от тези пенсии не попадат под директното действие на тези 4 увеличения, освен ако не са изцяло или частично на базата на държавното обществено осигуряване. Ако вашата военна пенсия, например, е изцяло по Закона за отбраната и въоръжените сили, тя няма да бъде засегната. Но ако имате смесен режим и част от пенсията ви е изчислена по правилата надолу, тогава тази част може да подлежи на корекции. Пенсиите за инвалидност и социалните пенсии за старост също имат специфичен режим. Социалните пенсии за старост обикновено се увеличават с фиксирана сума, а не с процент и е вероятно и при тези 4 увеличения да се приложи подобен подход. Те ще получат конкретна сума, а не процентно изчисление, за да се гарантира, че ще достигнат определен минимум. Второ, подводните камъни. Много хора се питат, ще се случи ли всичко автоматично? Отговорът е не винаги. Докато повечето от индексациите, особено универсалните, ще бъдат извършени автоматично от Националния осигурителен институт, НОИ, някои от преизчисляванията, особено тези свързани с четвъртото увеличение на база нов средноосигурителен доход, може да изискват подаване на заявление от ваша страна, ако имате основания за такова, но и ще уведоми официално за това, така че следете внимателно информацията. Какво става с тези, които имат недостатъчен осигурителен стаж? Те също ще получат увеличения, но процентният им ръст при второто увеличение ще бъде по-малък. Един голям подводен камък са проблемите с данните. Често се случва да има несъответствие между информацията в вашата трудова книжка, УП2, УП3 и данните, които НАП и НОИ разполагат. Ако има такива разминавания, това може да забави или дори да блокира правилното изчисляване на вашите увеличения. Затова е критично важно да проверите състоянието на вашите осигурителни данни. Нека не забравяме и тавана на пенсиите.
В България съществува максимален размер на пенсията, който не може да бъде надвишаван. Възможно е след тези 4 увеличения, особено за хората с по-високи първоначални пенсии, да достигнат или дори да надвишат този таван. В такъв случай тяхната пенсия ще бъде изравнена до максималния размер, което ще ограничи действителния ефект от увеличенията. Важно е да сте наясно с това. Трето, неочевидни нюанси. Тези 4 увеличения еднократни ли са или ще повлияят на базовата пенсия за бъдещи индексации? Отговорът е, че тези увеличения са трайни. Те променят основния размер на вашата пенсия, което означава, че всяка бъдеща индексация, например по швейцарското правило от 1 юли следващата година, ще се изчислява върху вече увеличената и усъвременена база. Това е изключително важно, защото осигурява кумулативен ефект и дългосрочно подобряване на вашето финансово състояние. Кумулативният ефект означава, че всяко следващо увеличение се прилага върху вече коригираната сума, а не върху първоначалната. Например, първо увеличение на Х лева, второ увеличение на Х плюс първо увеличение лева и така нататък. Това е значително по-изгодно, отколкото ако всяко увеличение се изчисляваше по-отделно от първоначалната сума. Що се отнася до данъчното облагане, по принцип пенсиите в България не се облагат с данъци, така че тези увеличения също няма да подлежат на данъчно облагане, което е добра новина за всички пенсионери. И накрая, ако смятате, че не сте получили полагащото ви се увеличение или че има грешка в изчисленията, имате право да обжалвате. Важно е да знаете какви са сроковете за обжалване, обикновено 14 дни от датата на получаване на уведомлението или фиша за пенсия. Не пропускайте тези срокове. И така, след като разгледахме всички тези сложни аспекти, нека преминем към най-важната част – практическите съвети и конкретни стъпки, които вие, нашите уважаеми зрители, трябва да предприемете. Стъпка 1. Проверете датата на пенсионирането си. Уверете се, че попадате в целевата група, че сте се пенсионирали до 31 декември 2024 година, въпреки че мярката е за всички пенсионирани до 2025 година. Важно е да разберете конкретния начален момент, от който тези увеличения ще започнат да се прилагат, което обикновено е от определена дата в 2024 година. Нататъка, стъпка 2. Подгответе си всички документи за осигурителен стаж и доход. Това включва вашата трудова книжка УП-2 – удостоверение за осигурителен доход, и УП-3 – удостоверение за осигурителен стаж. Ако нямате тези документи или са непълни, свържете се с бившите си работодатели или с архива на НОИ. Наличието на изрядни документи ще ускори процеса и ще предотврати евентуални грешки. Стъпка 3. Следете официалните съобщения на Националния осигурителен институт, НОИ. Това е вашият основен източник на достоверна информация. НОИ ще публикува подробни указания, графици и информация за това, кои увеличения ще бъдат автоматични и кои ще изискват вашето действие. Посещавайте редовно техния уебсайт или гледайте новините. Стъпка 4. Консултирайте се с експерт на НОИ, ако имате въпроси или неясноти. Препоръчително е да си запишете час за консултация в териториалното поделение на НОИ във вашия град. Преди да отидете, подгответе си списък с конкретни въпроси. Питайте какво точно увеличение очаквате, какви документи са ви необходими, дали има несъответствие във вашите данни. Бъдете проактивни. Какво мислите за тези увеличения? Смятате ли, че ще достигнат до вас и ще променят живота ви към по-добро? Споделете вашето мнение в коментарите отдолу. Вашите истории и въпроси са ценни за всички нас. Не забравяйте да харесате това видео и да се абонирате за канала, за да продължим да ви предоставяме навременна и важна информация по темите, които ви вълнуват най-много. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!